Аз съм доцент Григорий Неделков, завеждащ отделение по образна диагностика в болница Царица Йоана ИСУЛ. Отделението е правоприемник на катедрата по рентгенология, основана през 1951 година от професор Гоце Тенчов. В катедрата по рентгенология към ИСУЛ са работили едни от най-добрите български рентгенолози, като професор Георги Хаджидеков, професор Барлиев, професор Наумов, професор Величков. Катедрата просъществува до 1972 година, когато се образува Медицинска академия. Новата обединена катедра на база 1 и база 2 се оглавява от професор Георги Хаджидеков, патриарха на българската рентгенология. В момента отделението по образна диагностика се намира в един много важен етап от своето развитие. Обновяването с 16-срезов компютърен томограф от най-ново поколение и магнитно-резонансен томограф от 1,5 Тесла напрегнатост на полето оправят една съвременна европейска болница, където диагностичният процес по качество и обем не отстъпва на най-големите български и европейски многопрофилни болници. Двата апарати са основни за съвременната образна диагностика и позволяват да се разширят диагностичните възможности за заболявания на нервната система, вътрешните органи, опорно-двигателния апарат. Тази съвременна апаратура ще бъде широко достъпна за всички слоеве от населението. С нея ще бъдат преглеждани спешно болни, хоспитализирани, такива с направления от касата, както и платени пациенти по ценоразпис на болницата. Стъпка по стъпка болница Царица Йоана възвръща старата си слава на известния ИСУЛ и отделението по образна диагностика е един красноречив пример за това.